Здрасти, приятели на моят канал! Много се радвам да ви видя отново. Днес съм избрала клипче на тема Сой Луна, което мисля, че много ще ви хареса. И нека да започваме. Помните ли ето тази много сладка тетрадка, която имам? И помните ли какво рисувах в нея? Сега ще ви покажа втора част на клипа моите рисунки на Сой Луна. Така, нека преди да започнем с новите, да ви покажем старите, за да си ги припомним. Това е старият ми надпис на Сой Луна. Първата ми рисунка, която се получи доста добре, мисля. Ампър, Делфи и Хасмин. Бъдете готови за новите. Ето тази е по-стара и сега започваме с съвсем новите рисунки. Тази ми хрумна съвсем сама. Я измислих. Тук Луна разбира, че нейният медальон съвпада с Слънцето. Много добре се получи. Аз използвах моята ръка, макар че е малко по-голяма. И така. Следващото съм го гледала. Това са 3 знака, които избрах да нарисувам. Това е кънка с хаштаг. Това е ролкова кънка, в смисъл колелце. А това е надпис вън, което означава забавно. Следващата рисунка също ми хрумна съвсем сама да я нарисувам. Ето я и нея. Тук написах Dreams, което може да се преведе мечти. И тук съм изобразила кънките на Луна и много интересен надпис. Мисля, че и тя се получи много добре. Следващата и мисля последна са ето тези емоджита от сериала Сой Луна, които се получиха много сладурско. И да, ако клипчето ви е харесало, не забравяйте да му дадете thumbs up и да се абонирате за моят канал. Между другото, искам да ви покажа 2 неща, които днес направих. Също са на тема Сой Луна. Днес цял ден съм на Сой Луна, не знам защо, но нека да ви го покажа. Ето това моливче съм направила съвсем сама. Нарисувах си емоджи. Едно емоджи, една дъгичка и едно слънчице. И в празните места написах Сой Луна. Отцветено е в бяло и е много сладурско според мен. А второто е ето това. Синьо моливче, тук има облаче, изплезеното емоджи и онова колелце с крило и пак пише Сой Луна, но този молив съм го отцветила в синя боя. Ако клипчето ви е харесало и харесвате Сой Луна, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао и до скоро!